Здравейте, приятели! Вие отново сте с На Кафево, медията, която е като гаджето ви. Хубава е, но само във вашите очи. Днес датата отново е перфектна за сексове, а вчера празникът на мъжката любов е бил празнуван от всички в парламента. Въпреки това ви съветваме да мислите модерно и да не обвинявате другите за тъпите си проблеми, защото навярно сами сте си виновни за всичко. Днешната дата се изчерпва с рождения ден на френския математик Гастон Жулиар, който е толкова релевантен, колкото са и българските десни политици. Така че пристъпваме към гвоздея в програмата ни, класацията на най-абсурдните конспиративни теории за всички времена. Номер 5. Обама бил пратен на Марс като студент. Бившият президент на САЩ и секса Барак Обама имал за цел да пътува през портал във времето и да направи отливка на лицето си за спомен на многолюдната планета. Ние не се съмняваме в тази теория и не чувстваме нужда да казваме още шеги. Номер 4. Земята е куха. Отново през портал, но този път на Южния полюс се стига до центъра на Земята, която е куха, твърди някой, който е бил на Южния полюс. НАСА крие ли този факт от обикновените хора чрез лазерни платки, каквото и да означава това? Вероятността това да е истина е голяма, защото лазерни платки, брато. Номер 3. Динозаврите са построили пирамидите. Тази теория е разпространена от реномираната и вече закрита християнска академия на Малта, чиято емблема представлява кръстосани Бонг и Исус. Идеята обаче продължава да се разисква и от по-напредналите в Алцхаймер учени по цял свят. Ние няма как да им повярваме, защото и малките деца знаят, че не динозаврите, а извънземните са построили пирамидите. Номер 2. Майкъл Джексън е убит от иранското правителство. Според нещо, което не е с всичкия си, кралят на попа възпрял иранската революция чрез смъртта си, тъй като заради нея никой не обърнал внимание на протестите срещу президента Махмуд Ахмадинеджад. Нямаме търпение Криско да си счупи крака и така да предизвика икономическия колапс на Китай. Оценяваме вероятността на тази теория на 6,2 по скалата на IMDb. И дойде време за номер 1. НАТО замърсява с фекалии плажа на Лозенец. Това, разбира се, е теория на клонинга от планетата Супер Марио и виден австралопитек Волен Сидеров, на когото НАТО е виновно за всичко, включително и че е тъп. Вероятността на тези твърдения е нулева, защото за съжаление никой не може да ни осере плажа така обилно, както си го осрахме сами. Връщаме се в 3 февруари и ви пожелаваме той да мине по-бързо, като кръстосате крака, усетите живота, промените света, като промените себе си и най-вече като не забравяте крилатата фраза на дизайнера на дрога и доктор по физическо Крюела де Вил. Аз съм точно момче, чикина, чикина-на.